Втора стъпка. Дръжте. Мерси. Стенеш ли стъпка? Мен ми заръчаха да снимам. Добре. Заповядай. Добре. Какво се крие в стаята? Чакай сега съм. Аз не мислих, че от асансьора ще дойдеш. Ти оттам ли ме чакаш? Да. Чакай, че не колата. Изненаден е. Добре, ще изде врата, тук се отвори. Сега додолу. Опа! Кой е това? Следва маршрут.